И коста хора, аз съм Супер Про PvP и днес сме в гостем си игра с един нов тестър пак, който е като на Best Funny BG. Пизадък, любимата ми килара, просто любимата ми килара, мразя такива килари. Да, те са най-гадните. Супер килари, мразя такива килари. Няма да им дам шанс за живеене. Къде отиде тази килара? Къде отиде тази килара, бе? Да, бе! Вижте какво става, бе! Бати! Бати! Вижте, само вижте какво е килара. Вау! Вау, браво, нуб! Да, бе, пати киларата. Ако аз бях с тази килара, до сега съм го отрепал. Бей, киларо. Абе, киларо. Ей, киларо. Да, бе, бати нуба. Бати нуба. Сега ли съм килара, а? Сега ли съм килара? О, ес! Убих го. Ес. Убих го. Меан. Окей, още едно ще направим. Пак спи за дък, иска реванш този. Този път той ще ме отрепи, сигурен съм. Включва киларата отново. Пак ще ме отрепи. Той, нали е... Сигурно този път ще ме отрепи, защото е килара. Защото той е килара. А и плюс това ми е най-гадната арена за мен, защото я мразя. Майко. Еми, нуба се свали броните. Той. Още едно ще направим. Зомблес. Тази арена си я бива горе-долу. Така. Това ще бъде последното едно за клипа. Този клип ще бъде доста кратичък. И сега, ако ти си килара, не, този по-скоро е нуп, отколкото килара. Разбирате ли? По-скоро е нуп, отколкото килара. Абе, ей, нуп. Абе, ей, нупче. Знаеш, че що там настигна? Мразя, когато така бягат на обувете. Ма доста мразя, когато бягат така на обувете. Знаеш, че ще те настигна, нали? Аре бе, хора, аре бе, то с нуб няма ли да се спре? Еми, GG. И да, хора, това смятам да бъде за този кратък и хубав клип. Коментирайте, споделяйте и лайквайте и се абонирайте. Да, това беше от мен и до скоро!